Изборите приключиха на 27 април 2014 година в Македония. В тези избори участваха и двете югославски партии, партията на Дупа Мене на Никола Груевски и социалистите, които са продължител на Югославската комунистическа партия в Македония на Зоран Заев. Зоран Заев, като фанатичен югославенин, изгуби изборите. Това показва по себе си, че той не признава изборите, които фактически са една фалшификация по себе си. Но това също поставя албанския проблем пред народа в Македония, който не го вижда. Большинството от албанците гласуваха за Али Ахмети, който 2001 година едва ли не парцелира Македония на две. За сега албанците искат нейното парцелиране мълчаливо, така както го иска и Али Ахмети. Дали югославското правителство на Никола Груевски ще вземе албанците от ДПА или албанците на Али Ахмети за партньор в утрешното управление, това управление едва ли ще бъде подкрепено от сиромасите хора там. Народа нямаше много избор. Така са направени работите, че и по Югославия да си е Югославия. Македония, която се управлява от днешните югославски функционери, липсва най-важното. Кой съм аз, откъде дойдох и къде отивам? В новия свят този е най-важният въпрос на хора, родени в северноамериканския континент. Откъде дойде дядо ми, какъв беше и какъв съм аз? В Македония този въпрос не се разглежда, тъй като большинството от хората знаят, че тяхните дядовци и родители бяха по затворите като българи. Това нещо самият сръбски даскал Зоран Тодоровски го написа по страниците на най-сръбският вестник Нова Македония на 25 септември 2009 година. В този негов документ той признава, че всички процеси, които са се водили в Македония, са се водили срещу българи михайловисти. Большинството от хората по затворите са били там като българи, а не като македонци. Останалото по себе си е една сръбска какафония, с която какафония ще трябва да се занимават българските дипломати в Брюксел и Страсбург. За сега, ако България продължава да подкрепя безусловно сръбското влизане в Европейския съюз, ние се слагаме таралеж в гащите, понеже Македония не може да напусне Югославия, докато тя е под палеца на сърбите. В днешната Македония всичко е по-югословенски. Говорят за някакъв си македонски идентитет, но фактически са югословени и искат югословени. Това са управляващите. Между управляващите и управляваните разликата е голяма. В Македония большинството от семействата вече имат българско гражданство. Повтарям, българско гражданство, което гражданство за сега се усложнява от натиска на сърбите върху Комунистическата партия в България. За момента даване на българско гражданство е замръзнато по ред измислени съображения, които фактически показват, че тези, които управляват България, са под палеца на някого. Но за сега тази република Македония е де-факто кантонизирана, но не парцелирана. В Македония говорят и пишат,
че албанците искат да бъдат в една албанска държава, но никой не задава въпроса какво ще стане с останалата част на Македония, която няма да бъде в утрешната албанска държава. Това нещо се умишлено премълчава, тъй като тези, които управляват Македония, за сърбите повтарям, искат Македония да се прикачи към тяхната любима Сърбия, за която плачат ежедневно под различни форми по вестниците и по телевизионните предавания. До кога ще продължават тази какафония, не зависи от нас в чужбина, а най-малко от тези в България. Но за сега българската дипломация има преимуществото, тъй като в Брюксел тя представи всички оплаквания до обществото на народите, писано от българските организации в България. Тези организации бяха от Македония, македонските братства, илинденските братства и всички други. Те представяха пред обществото на народите в Женива, че ние сме българи. Никой не може да оспорва тези документи, тъй като те са част от нашето българско минало в Македония. И за сега българската дипломация не е дефинирала какво искаме да правим с онази част на Македония, която ще остане извън границите на утрешна Албания. За сега този е проблема. Какво ще правим с тази територия, която е населена с българи и албанците я оставят извън албанската граница? Това е важното за сега.